Здравейте хора! В днешното видео ще гледате как се създавам, разбирате ли, Overworld в тази невероятна игра Minecraft. Има още две хубави игри, които играят на този нов лаптоп. И те са CS и Fortnite. Но се съжалявам за дългата раздела, защото това, не че ви сте ме гледали тогава, ама не че сега ще ме гледате, ама това, кажи го. Абе, не знам аз какво се случи, играх се на телефона, беше ми тъпо, не ми се снимаше и сега имам лаптоп, от който може да ме гледате как се създавам Overworld и ще играя, ще играя. Така, в момента цъкаме Create World, без никакви такива неща. Изтеглил съм си някакви ресурс пакове и мод. Имам мод изтеглен, който е минимап горе в десния ъгъл. Левия ъгъл. Много добре знам посоките. Така. Ние не кръстихме света. Нищо. Не. Вижте. Точно където се спалнах има така ледена планина, където долу има Уърден. Това не е много добре. Да се спална тук. Който не знае, под ледените планини има Уърден, което не е хубаво изобщо. И съм се спал на най-забутаните места. И ми съм махнал тук. Така. Знаете какво ще направя? Ще направя... виждаме и там хубаво място. Ще направя бомбоклад! Така. Сега правя си хубава лодка. Крафтинг тейбъл не ми трябва. Излизаме от тази бутаница тук. И ще им отидем ето тук. Да можем да се развие малко с Stone Age. Така. Оп. Ти ще мреш след малко. Така. Виждате ли на минимапа горе има полянка? Това е много хубаво. Имажем да има полянка, бате. Така, оп. Вижте овцицата как се навъртал по мене. Пожелавам ви така да се навъртат мацките в даска. Така да е, нищо не се чуди. Така, айде Stone Age, вече сме богати. Така, правим си хубава кирка. Вече сме с Getting Upgrade. Английския ми карти от всякъде. Толкова е добър, че само аз си го знам. Само аз си го разбирам. Така. Оп. Тук. И вече съм апгрейднат. Разбирате ли? Мили приятели. И не приятели, и някакви рандами. Които просто решили да ме гледат, защото искат да седат на баба помиите. Аз са изгледали още 70 канала с всичките им 500 видеа. И в момента не знам какво да правят. И си пропиляват живота, като ме гледат как аз също си пропилявам живота, като игра Minecraft. И седя по цял ден на компютъра, като някакъв лоудер, не излизам от вкъщи, може някой път да изляза, но това все едно Илон Мъск да дойде при мене на гости и да ми даде така $2 милиона. Толкова се рядко аз да изляза. Не беше глупса, понякога излизам да ритам с някакви хора, които имат аутизъм и доста често или нямат аутизъм и проявяват доста често, или просто си имат аутизъм. Така... въглища. I'm the rich. Така. Малко въглища. Опа, така 7 ми стигат. Така... чакайте, че се стреснах. Между другото, 3 пъти заснех видеото. Това, което в момента ще гледате. 3 пъти почнах да създавам клип. 3 World да създадоха
И на всичкото отгоре, знаете ли, що не ги качи? Не успях да ги продължа. Едното беше 9 минути, другото 1 минута и другото 1 минута. Защото всеки път осъзнах, че не си бях пуснал микрофона и няма как да ме чуете, пак аз си говоря и аз като не знам какво и много се ядосах 3 пъти. И в момента си мислех сам за това, пусни с микрофона, папеле, нещастно, пусни с микрофона. И си го пуснах. Оп, още еран. В момента целта ми е да намеря някакво шибано сел, в което да мога да се развия и да си поставя чест с буклуци. Къде е толкова сайран, бе? Аз толкова желязо не съм виждал циганите в махалата, не са крали толкова. Тук има желязо? Няма желязо. Разбира се, че няма да има. Тук отдолу има пещера. Какво ви казах? Така. Бамба гледат. Ще си направя една хубава лодка. И самолете храната да не ми свърши и да не умра от хънгър. Защото е тогава ще ми е много тъпо. Да, в момента съм на хардкор. Седно. Така. Да, но не умра веднага. Чувства дали хвана малко рибка. Така. Чувства дали да скоча тук, ама малко трудно ще се кача и аз докато се кача ще умра от глад. Така че ще отидам на там. Гледа какво се случва. О, пиги. It's my piggy. Знаете ли какво, ще се кача и тук просто. Това как щях да го подмина. Това красиво нещо. Оп. Така. Сега. Май тапите ми се. Толкова ли съм тъп, брат? Да. Много кеф този знак. Не! Брат! Как съм толкова сбавен? Аз по принцип съм много добър на паркур. Гледайте ма какво правя. Никога така не съм се усирал никога. Не! Брат! Толкова ли съм бавен, бе? Не го пожелавам на никой да сте толкова бавни. Дори най-бавните ви са бавни, колкото мене. Не падай, Данчо. Не падай, Данчо. Гледайте ма колко съм добър, брат. Успях се кача. Шибаната планина, да. Така, нека YouTube да... Моля се на YouTube да не ми направят нищо лошо. Шибаните овци бяха и там. Да спалнаха ли са? О, не, трябва ми крава. Лейди. Ох, набачо. Охо! Така, не гледайте колко много проявявам тероризъм и расизъм към горките животни. Ама вие сте моята манджа. И имаше една овца, аз дет забравих да убия, бе. И ти ще умреш. Черните. Така, тук си оставам печката и почвам да се храня. Пишете долу в коментарите дали искате да игра на нещо друго. Fortnite, CS или нещо такова. Аз ще снимам за вас. Вие ако щете гледате. И ще бъде много забавно овца зад мене. Аз съм Хитлер. Ела. Не, аз съм Адолф само. Не съм Хитлер. Оп. Така. Аз ще да идем. Гледайте ма. Аз съм затворник. Току-що избягах от затвора. Не съм на училище. Бахтяркото. Ще седи така. Няма да отида на та психиатрична болница. Ще седи така. Yes. Така. Пишете дали също... Аз ще снимам все пак. Трябва да го кажа дали искате да снимам с още двама пичаги. Защото ще бъде много крейзи.
И ще видя дали ще им стават техните юзери в YouTube. Тук да им направя реклама, нищо, че един има 200 абоната, другия има 20. Но това е друг въпрос. И те трябва също да ми направят реклама на мен, защото аз съм много беден на абонати, имам само 30. Бомбаклад! Гледайте се на колко съм добър, брат. Така... Опа! В момента не знам какво правя. Попилявам си живота отново. И май се завъртях в кръг. Да. Ето, аз и тук се спалнах на етап планина. Бах тякото. Може да видите колко ми е готин живота. Никой не му е готин живота, колкото на мен. Не му е толкова готин живота. Ха-ха-ха. Това беше много смешна шега. Така. Крафтинг тейбъл, мамицата. Искам крафтинг тейбъл. Така. Така. Бомб. Гледайте сега. Бомбаклад! Sweet dreams. Гледайте. Ай, сега ще си взема леглото. Това е цензурирано. Може и да е. Но ако не е, се радвайте. Момченца. Или момченца. Едва ли ще ме гледа някакво момиче. Така. Оп! Оп. Гледайте ми, оп. И си правя лодка. Сега ще ви изпея една песен. Чайте си взема крафтинг тейбъл. Аз съм капитана на кораба, майка. Гледай сега как ги правя на мозайка. Много хубаво. Така, оп. Инсейн. Гледайте 360 е така с голф, в смисъл така. Имам 18 и книжка. Е така ще правя. Оп! Така... Защо за Бога няма нито едно сел точно като снимам, брат? Винаги като не снимам и никой като не ме гледа, намирам хиляди села. Ама сега и става един андибул морков. Нищо хубаво не става. Ако в момента си спра видеото, след 2 чънка, в смисъл виждам до този чънк, примерно, до последния чънк, който виждам, след 2 чънка след него ще има село и няма да го снимам. Е, това е моя късмет. Бомбаклад. Така. Гледайте. Как съм блъснах в третия блок? Явно се блъскам на третия блок. Това видяхте ли го? Това е много до дърво. Много ма кефи мене. Нищо не знам вас дали ма кефи. Но мене много ма кефи това дърво. Как си едно аутизъм от другите. Или сега ще метни някой бомба и ще стане камикадзе, ще хвърля бомби и ще стане крипър. На другите дървета. Да няма конкуренция. Така. Не знам какво говоря всъщност. Просто докато седете на баба, помиете това да гледате някакъв аутист как ви говори. Но вие не му говорите. Вие са тъпчете като прасета. Главно ядат хората, които гледат YouTube. Така. Бомбаклад! Много обичам това. Бомбаклад! И така в момента може да си хапвате вкусно или да отидете до туалетна, защото в момента ще бъде много дълго пътуване. Така. Сега да
Не знам, в момента искам да си метна и тук телефона на W-то да ми сиди и да сиди. Айде, савана. Е, тук много села има. Но по принцип не ще да е савана, искам да е basic село. Да е crazy село. Портал! Стойте се. Така. Оп. Охо, гамбия. Good boy! Така, бой върху негрите. Молете се да има златна ябълка или нещо такова, запалка или нещо хубаво. Ей тук. Вижте колко красиво. Макар че не ми се влиза изобщо. В момента май ще мога да си направя портал! Не, няма да мога да си направя портал, съм беден човек. Живота няма да ми даде, не мога да си направя портал. Сега да правя? Как се очаква да изляза от тук? Гледайте, аз съм Dream. Не, нещо цветенци. Не съм обратен. Така. Мъжете, първото цвете на мъжете е на погребението им. Много горя! Хайде, мазна овце! Трябва в момента да сложа песен на Димов. Мазна! Да. В момента името на канала ми е Downs Game Zone. Обаче в момента съм с нов прякор, който е Simple Wolf. И го измислих, като любимото ми животно е Wolf и логото на канала е Вълк. Аз измислих да ми се казва това. Как да се казва? Да е. Защото има един много добър плеер на CS, не знам дали го знаете. Казва се Simple буквално прякора. Simple му е прякора и аз реших да се кръстя Simple Wolf, който е много лудо име. И не си го слагайте, моля. Защото ще ма копи радните. Ще го копите и ще го песните. Оп. Аре, умре. Нищо краве. Гледайте там шипа. Гледайте паркур. Най-добрия съм, никой не може ма би мене, бе. Не, ще го са 100% половината от вас ще могат да ма смажат на Майнкрафт, но това е друг въпрос. Е така. Влизай, Данчо! Об въздух. Аз пък минимап. Някакъв рандъм мап. И не знам какво се държа в него. О, не. О, фък. That's problem. Как ще го събера той всичкото, бе? Аз ще умра до тогава. Давай, Данчо! Давай! Бягай от тук! Мах ти тъпата игра. Така. О, полянка! И сега има сил. Чай да вземем шугаркейн. Да можем да си направим ферма. Така. Може да аутфарваме шугаркейн. Така. Не знам колко ще е дълго това видео, защото на вас малко ще е скучно. И мисля колко минути са минали? 18. Еми ще гледате още малко, още като стане 25 минути. Така. Знаете ли, в следващия епизод ще търсим сел. В момента в оставащите 7 минути, които ще снимам, да не ви е много дълъг клипа, ще направя така. Вижте сега. В момента ще направя мини бейс, който ще бъде ето тука. Няма да е дърт. То даже няма да е бейс. Е така, слагам си една печка. Слагам такова. Слагам леглото тук. Да игнорираме. Така. Правя чест. Ето тук си слагам нещата. Ще си направя една ферма. Защото съм генгста, брат. Така си сложа всичките буклуци, да видя какво имам. Така. Ще отида до... Представете ли си да има село? Много хубаво. Ще бе много яко, но едва ли ще има, защото това е моя късмет. Така.
Ой! Ух, това ми заболя. Запалиха ми се кръченцата. Вашите кръченца палят ли се? Съм като никакъв, няма да кажеш какво, ама съм като него. Така. В момента ще гледате най-бейсик бейса, който може да бъде създаван някога. Така. Не. Ще направя тук. Така. Оп. Ето така ще го направя. И ето тук ще изкопа това дръвце. Така, следващия епизод мисля да е една много хубава игра и ще се казва CS Counter-Strike 2. Така мисля да е високо 3 блока до бейс. Не строя много хубаво, ама не да игнорираме, моля. Гледайте се. Айде. I'm the best. Ме трябва да ходя до там 2 пъти и да се върна. Дано храната ми стигне. Не, фак става нощ. Да бягай, Данчо. Давай, бе, Данчо. Отивам в моят бейс да спинкам. Мисля да отида да се сложа камък от страни на бейса. Давай, Данчо, спинкай. Спинкай на Данчо! Давай, Данчо, спинкай. Лягай на леглото. Get back to work. Аре, бе! Колко по-тъмно да става, бе? Гледайте как легна. Ще се бия докато спа. Винаги съм готов за война. Така. Тук ще оправя малко територията на моят бейс. Ще има фермички, всичко ще има. В момента, нали, да игнорираме как изглежда базата. Но да. Така, ще ста това айрон тук. Ще взема малко манджа и ще топна и тук. Така, трябва да взема камък за стени. Не знам дали ще ме скефи, ама ще се сложа камък за стената. Така, оп. О, не! Не полиционо! Хафай, Данчо! Яш, праси такова! Сега си крафнем ни врати. Ей така ще го сложим. Ей тук ще си направя. Така. Тук по принцип трябва да има прозорци, обаче ние сме най-бедните хора на света. Поне аз, не знам за вас. И ще сложа ей така, гледайте. Колко сме шукар. Така, циганите. Ей така ще сложа. Мисля да сложа едно прозорче. Тук, това 100% е прозорец. Или стъкло. И ей тук ще има едно и тук ще има едно. Тук ще е дърво. Както и тук. Гледайте сега какво ще направя.
не знам какво правя в момента. Виж сега, ако тази къща оцелей и не бъде взривена, ще се абонирате. Ако до 5 минути не е дошъл крипър и не взриви, искам да се абонирате. Окей. Да, ще го приема за да. Мисля да направя така. Тук ще има така. И... Оф, в момента не ми се ходи за дърво. Е така ще направя така. Е, това ми е бейса. Много е лут. Е така ще мога да стрелям скелети от тук, скелети от тук. Е така ще направя бам-бам. Е така ще съм CS плеер. Е така бам. Бам. С помпа. Да кажем, че това е помпата. О, не знам какво говоря. Еми, сигурно се наядох ти, така че бай-бай от мене.